Първата си казва "Чайниците на Балтазар". Така заглавието подсказва, че има едно пътуване във времето и по-скоро връщане назад към библейските герои. Балтазар е последния халдейски цар на Вавилон. С него свършва халдейското царство. И този прекрасен, красив миг от 100 години, нали? Когато те са владели тези земи Междуречието и са сътворили всичко това, което са направили, което никак не е малко. Ние постоянно се сблъскваме с него, но така или иначе не знаем, че то е тяхно дело. Примерно факта, че часът е разделен на 60 минути, че денонощието е разделено на 24 часа, че месеците са 12, изобщо разделянето на времето е тяхно дело. Сегментирането на... Преди това било доста по-общо. Впечатлим с това, че са гадатели, пролицатели, философи, математици, астрономи. Оттам тръгва и астрологията. Те всъщност поставят фундамента на тази, не знам дали може да се нарече наука, но защо да не може. Нищо не е в реалния контекст, нито чайника е чайник, нито халдейците. Аз нямам намерение да правя портрет на халдейците. Ползвам ги като пример за хора, които са дръзнали да мечтаят. Дигнали са поглед от земята и са взряли в космоса. Това е жестоко наказвано през цялата история до ден днешен. Както се вижда, съдбата им е отпуснала 100 години. След това идва персиеца Кир II с това незабравимо име и раздава правосъдие. Посича всички там най-безмилостно. Ами защото иначе щеше да е прекалено хубаво, най-вероятно. Нямам идея защо, но винаги когато една общност от хора, няма значение дали са етнически някакъв народ или просто ги събира някаква идея, както да речеме Римската империя. Когато те постигнат някаква висота, апогея си, нали, тогава изведнъж от някъде се появяват едни варвари, незнайно защо, много агресивни и мотивирани. И мотива какъв е? Много ясно какъв е. Никой не отива заради поезията и научните постижения, отива заради материалните блага. И империята рухва. Това се повтаря вече безброй пъти. И двата типа хора са еднакво упорити. И халдейците, и Кир II. Обичам да ги сравнявам картините си малко по-скоро с разказ, с литература. И като ме питат какъв стил работя, казвам магически реализъм, което е характерно за латиноамериканската литература, но аз мисля, че това спокойно би могло да важи за изобразителното изкуство. Аз се опитвам да разкажа история, не миг. Това не е някакъв паметник на халдейците и тяхната култура. Те са просто пример. И по-скоро мене ме интересуват хората, които мечтаят и които обаче се умяват да ги материализират тези мечти. Ами то от него тръгна историята на тази изложба. От него дойде и името. И този странен силует с тези чайници се повтаря многократно в картините. Съвсем така, като
задача на художника, мога да кажа, че е така много сложна и трудна фигура. В смисъл сложна и трудна е, защото тази претенция, която съм заявил, аз трябва да оправдая. Не може само да заявиш претенция, без да има зад нея нищо. Тръгвам от един торс много натурен, който преминава в една абсолютно геометрична глава, нали, което е голямо противоречие само по себе си. На всичкото отгоре, това всичкото е безмилостно отцветено, нали, не е просто отцветено. И това ми хареса, че в тази пластика има тази увереност и посока и устрем напред на един халдеец, който минава през света и през времето. Това чайниче има много странна история. Бях го поръчал от един електронен магазин. Търсих за другите. Между другото, много странно, че изглежда, че има изобилие от чайници и майлирани чайници има много малко, в крайна сметка. Такива, каквито ми трябват, с такова красива, не знам как се казва, чучурка. И това нещо, попаднах на него в един сайт, в който беше много педантично снимано. Всички тези дефекти, къде е чукнато, беше отворено вътре, така с някакво много голямо внимание към детайла. Беше показано колко е зле чайника. И въпреки всичко на мен ми трябваше, защото ми трябва чайник. Даже такъв получукан ми върши по-хубава работа. И така или иначе го купих за сумата от 10 лева. Този човек съм убеден, че е искрено очуден от това, че някой се заинтересува от чайничеството, пък още повече го е купил. И аз пък като го получих, бях пък искрено очуден как някой ще тръгне да продава такова нещо. Аз съм бил късметливата и сега си имам чайниче, което само за чайни става, за всичко друго най-вероятно става.